Гледай как си изчистил, о майгана! Аз си майка! Това за исторички! Къде е купата? Айде бе, къде е купата бе? Къде е купата бе? Къде е? Купата е наша! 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 Всички! Айде, лай! Idem da kupimo. Ajde, Facebook direktno. Ajde. Mančev! Ej! Batimo, bege. Ivo! A smo li da snimneš? Ne, postavi go ovaj. Snimaj. Ja is like this piece of sugar. Ajde! Аз за витворих и... Ajde! Aj, pojedini всички. Vidi, danas smo osvojili kup i danas treba da se slavi. Onda vam kažem, završeno je ovo. Utre počinje novi kup, nova titula. A nekada je unutra. Oštenu večera, ajde! Къде е утре, бе? Други утре, бе! Нови куп! Довете направо! Jedan na jedan, na dva, na tri, nema kraja! Čakaj, Ico, evo Ico. Ovo je gotov. Mogu organizacija. A, pesi već. Zemlje, koce! Ico, ajde bе! Ico! Аре, по-бързо качай, майка ти не ма. 5 минути, че ви я взимам! Ajde! Opa! Петра! Бошка, живея към нас сега. Аз снимай. Чакай! Мите! Аре бе, Коло бе! Бе, къси пътяга си бе! Къси пътяга бе! Ицо! Аре, дай на тука бе, върти ме там, дай всичко. Иде, Коло! По-тихо, че Анатолий си пише СМС, а да не го притеснява. Къде е Ицо бе? Не сама! Защо бе? Ето съставам сега в момента при Анатолий. Искам да кажеш първите думи след този успех, който направихме днес. Няма какво да кажа, всички заслужаваме, гордея се с момчетата и се надявам, че ще има още много. Искам да благодаря на Батила много. И аз искам да благодаря на него за добрата свършена работа. Ето го и Чико, красавеца. Кажи нещо на хората. Искам да кажа, че това е най-хубавата ми купа през живота. Къде е Ицо? Киро!
Ето сега сядам при капитана Боби Галчев, искам да кажеш няколко думи за хората. За всички тези фенове, които ме подкрепят през всички цяла България. Благодаря на всички фенове на ЦСКА, че ни подкрепиха в най-трудния момент на ЦСКА. Обичаме ви много. Само Ваш Борис Галчев, Марадоната. Е, победи! Ицо! Чак! Е, сега ще взема интервю с Ицо Янев. Ела. Айде, добре, айде. Че, šta se dešava? Vidi, what's going on? Ето тогава сега ще ви запозная с Душко, кондиционният треньор. Ела. Душко, кажи как се чувстваш. Окей, danas smo završili работу за ovaj kup, a utre podgotovka za novi kup. Utra počinje podgotovka za novi следващата kup. купа. Да, И за титул за прvenstvo, и за Европа. За всичко. И Това за е Европа. ЦСКА. Да. Сега след малко ще ви предам и Ицо Янев няколко думи. Чакай, сега сама старат. Добре, за една секунда. Седне, никой не е това. Ето го и самия Христо Янев. Искам да кажа няколко думи за всичките фенове, които ни подкрепяха през цялата година. Първо искам да им благодаря, защото бяха невероятни, дадоха ни необходимата сила, дадоха необходимата мощ. Искам да благодаря на Евче, защото го обичам. И аз го обичам много. И искам да ви честя купата, тя е за вас. Супер сте, браво! Евче, снимай ли статус? Ема не мога, защото аз съм на лайв честито. Защото съм лайв. Ще ви здрави и много успехи да имате. Айде, момци! Айде, много програма организация! Дай за нас секунда, Ей! Амоте! Браво! Господин Янев, радваме се че си създал такъв син. Радвам се на Господ, че ни събра да работиме с него. А това са двамата най-големи калпазани в отбора. Те са... няма да казвам, защото много хора гледат. До година е шампионската купа да ги няма как Сега да видим кой е в байлата, евентуално. Няма никой. Двама се къп. Кое бе? Това ни чака на тушарите. Фори, кажи верно, има ли това с автобус, защото... Трябва да капа нещо. Сега ще ви запознаем с един от голмайсторите на ЦСКА, Преслав Йорданов. Кажи няколко думи за всички тези фенове, къде им подкрепиха през тази година. Искам да им благодаря за страхотната подкрепа. Просто ако не бяха те, сигурно много трудно ще да спечелим, но с тази подкрепа просто мисля, че нещата се получиха много добре. Мисля, че те беха 12-те игра. Абсолютно, да. Ето го и Кирето. Кире, кажи няколко думи за публиката и за всичко, което преживяхме през всичките тези 10 месеца. Публиката предшава достатъчно, няма смисъл да се повтаряме. Аз искам да кажа, че тази година събитията, които се случиха около ЦСКА, отбор, публика, треньори, управление на клуба, поддръжка на всичко живи се обедини около идеята ЦСКА и затова стигнахме до тук. Благодаря ти, Кире. Ставам за журналист. Сега само да видя къде е Коци. Ето го и Коци. Ето го и другия голмайстор. Кажи няколко думи за феновете и за всичко, което се получи тази година. Кой сега е номер едно? ЦСКА е номер едно!
За феновете. Обичам ви, благодаря ви за подкрепата. Цяла година тази купа е за вас. Един и половина в Мегами! Един и половина в Мегами! Слушайте, Боби! Къде е Боби, бе? Его е. Сега нали знае, трябва да отидем там да ги уважим. Се. Еми така бе, как се Така бе, само Да, бе, да. Това беше за сега от тук. Само ЦСК и не сме на щастливия отбор. Благодаря ви, благодаря на цялата публика за всички, каквото направихте до този момент.